Председателя на Българската социалистическа партия Корнелия Нидова, също председател и на парламентарната група на БСП за България, в студиото на нашето предаване на 2 март, между вчерашната Баба Марта и между утрешния национален празник 3 март. Заключена и между тези дати ви посрещаме в нашето студио, госпожо Нинова. Добро утро. И заповядайте. Благодаря. Благодаря ви. Мартеница за здраве. Благодаря ви. Ще си я сложа. Ако искате да почнем малко с две думи от въпроса на въпросите, избори или сглобката продължава. Току-що го каза земеделския министър. Вашата оценка за картината в страната тъкмо по тази тема. На фона на напрежението, на репликите, на неособената стабилност в тази сглобка, която в момента държи властта. Вашата интерпретация? Избори 2-1. Да или не? По-добре ли? Или да се направи максималното да се стегне по друг начин кабинета, да заработи по нов начин? Все по-вероятно изглеждат избори 2-1. Виждате, противоречията между партньорите в тази коалиция се задълбочават. Разбирателство няма почти по никакъв въпрос. Това е агония. Агония и за държавата, и за тях, и за българските граждани. Изход от тази ситуация е избори 2-1 отново хората да си кажат мнението. Може ли нещо да се случи между тези дати, между 6-ти оставката, между 8-ми, както казва Борисов, нали, нещо очаквания, ако все пак отстъпки се направят, ако все пак се стабилизира тази сглобка, за добро ли ще бъде? Добре, и до кога така? Тая мъка. По всеки въпрос, изнудване помежду им, рекетиране, пазарлъци за постове, за порции от властта, всеки път ли ще е така? Те се готвят да сменят регулаторите, да се избира нов Висш съдебен съвет, нов инспекторат към Висшия съдебен съвет. И ако всеки път в тази агония ще върви държавата, просто няма никакъв смисъл от това. Виждате, че с всеки следващ ден те дават нови поводи за задълбочаване на кризата. Не само с разпределянето на порциите във властта. С законодателството. Аз наблюдавам какво се случва и в парламент. Поправка на поправката, закони, които се приемат на две четения днес и сега, през закона за съдебната власт, промени в Конституцията, в преходни и заключителни разпоредби. Някакво безумие. Законодателният процес не е качествен. Нищо не върви така, както обещаваха на хората. Добре, но какво трябва да се случи в тази една седмица? Какво трябва да наделее? Борисов да наделее с кабинет по мярка на Мария Габриел, така че да продължи? Или Кирил Петков да наделее да няма коалиция, да няма коалиционно споразумение, а да се осъществи техния меморандум? Каквото и да се случи, от двете неща ще имаме още от същото. Даже може би и по-лошо. Защото, както казвам, предстоят много промени. Те са се фиксирали само в промените в регулаторите, в постовете. С всеки изминал ден ще става все по-лошо. Понеже един от големите упреци на управляващите е край на плаващите мнозинства, като визират понякога вас, казват, понякога Възраждане влизат в гласуване, понякога БСП. Виждате ли в това Народно събрание друга управляваща възможност? Има ли резервно управляващо мнозинство, госпожо Нинова? Не мисля. Избори 2-1 е верният изход за държавата. БСП няма никакъв път към никаква конфигурация в това Народно събрание. Не, няма как да влизаме в такива сглобки. Това означава да си зачеркнем усилията в последните десетина години, в които категорично сме заявили, че ние сме против подобно, зад кулисия, паралелни договорки по кабинети, по СС клубове и така нататък, всичко това, което излиза. Ние се борим 10 години срещу това и сега накрая да се предадем. Просто няма как да стане. Останахме, кажи речи, единствената алтернатива на това, което се случва. Единствената алтернатива, последователно, принципно, в последните години с много удари, които понесохме и въпреки това стояхме. Не излъгахме никой от тези, които са ни избрали. Няма как да влизаме сега в такава сглобка. Само като си представя ППДБ какво обещаваха преди изборите. Никога ГЕРБ, никога с ДПС, ще ги изчегъртват от властта, арестуваха Борисов и сега се прегърнаха с тях. Това е толкова липса на достоинство и на морал в политиката, което между другото е най-големия проблем. Хората нямат доверие в политиците, именно поради това. Преди избори обещаваш едно, след избори правиш точно обратното. БСП е различна от този тип правене на политика. И затова няма как да влезем в такива договорки.
гласът на опозицията, на БСП, които казвате, останахме си единствените като силна, като мощна опозиция. Казахте 10-те години, те не са 10, сега бяхте във властта. Бяхте в един период във властта, така че не са 10 години. Но сега... Момент. И през този период, докато бяхме във властта, се борехме с модела на задкулисието на паралелната държава, което е ГЕРБ. По време на правителство на Кирил Петков. Защото често чувам, ама и вие управлявахте с тях. Ама как управлявахме? Срещу мафията, срещу задкулисието, срещу приключването на модела на Борисов. Сега те се прегърнаха с този модел. Няма как да не се види различието тогава и сега. И вижте колко е важно, подсещате ме, колко е важно кой ти е партньора. Да е чувал някой по време на управлението ни с ПП и ДБ за подобни скандали, каквито сега всеки ден гледаме. Да сме делили порции на властта. Регулатори, ти на мен, аз на тебе, търговия в политиката. Нещо такова да сте чували. Да е имало такива корупционни скандали, каквито се развиха сега в НЗОК по повод избора на ръководство на НЗОК. Не, имаше. В най-големите кризи, войната и коронавирус, имаше стабилизиране на икономиката и първо място в Европа по индустриално производство. Имаше най-мощната социална програма, 20 милиарда, която стигна до всеки. Безплатни детски градини, майчинство, пенсии се увеличиха. Имаше ли земеделски протести, понеже сега беше тук господин? Не. Вижте колко е важно кой ви е партньор, защото аз твърдя убедено, че БСП в онова правителство бяхме вътрешния коректив, който спираше ППДБ от всички глупости, които сега натвориха. В момента, в който се прегърнаха обаче с друг партньор, с мафията, пред очите на хората и всичко какво се случва. Така че БСП беше достоен партньор в това правителство, спираше много вредни решения, правеше добра политика, аз изредих секторите, в които наши министри управлява. Това е извода. Да тръгнем, госпожо Нинова, по няколко сюжета от сигурността, сферата на сигурността. Защо? Защото вчера така вие бяхте един от героите на деня с това, което рано сутринта в Народното събрание оповестихте, нещо, за което Министерството на вътрешните работи ви опонира, каза, сеете дезинформация, само плашите хората. Става дума, разбира се, за върнатите мигранти, сред които и българи. Тези са осъдените с присъди в Германия, за което вие алармирахте. Сега, сеете ли дезинформация? Защо умишлено заблуждавате според министър Калин Стоянов? И може ли България да противодейства на връщането на престъпници в България? Независимо с какви паспорти са те. Ние и аз конкретно, винаги когато изнасяме информация, служим с официални източници и документи. Смятам, че министъра на МВР реагира кризисно на вчерашната информация. Това е официалният документ на Баварската агенция, Държавна агенция за убежище и репатрация. Това е превода на български. Там се твърди в този официален източник в Бавария, че между репатрираните бяха шестима души, които са осъдени за убийство, непредумишлено убийство, тежка телесна повреда, сексуални престъпления, утежняващи грабежи и пране на пари. Това е официалният източник. Ние се позовахме на това, когато от трибуната го обявих. Сега. Министъра на вътрешните работи твърди, че това са шестима българи, които са осъдени в Германия, излежали са си присъдите и сега ги репатрира Баварската държавна агенция за убежищата. И тук възникват много въпроси и много съмнения. Сега, всички знаем, осъден човек излежал присъдата си, ми той е свободен. Защо го репатрират? При това някой от тях са с белезници на летището в София. Българите сме европейски граждани. И имаме право на свободно движение в Европа. Осъден излежал си присъдата, излязал на свобода, ти си европейски граждани. Защо трябва да те репатрира Държавната агенция за убежището? Ние не търсим убежище. Не каза ли Калин Стоянов, третираме ги като криминален контингент? Така каза, третираме ги като криминален контингент, затова са с белезници. Те си излежали присъдите според собствените му думи. След като си излежал присъдата, защо да си криминален контингент? Ти си вече на свобода. Ама това ясно ли е дали са излежали или в момента излежат? Това ли, там ли са? Цитирам думите на министъра на вътрешните работи. Осъдени, излежали присъдите си и не ги връщат. Което няма никаква логика. Нито юридическа, нито житейска. Така че остават съмненията за това. И тъй като ние сме решени да доведем до край този казус, сме му задали писмен въпрос.
колко са, кои са, кога са осъдени, в коя държава, кога са освободени, излежали присъди и така нататък. Надявам се да ни отговори писменно. Задали сме този въпрос и ще продължим разговора и казуса. Имате ли съмнение, че ще се връщат и престъпници сред мигрантите, които връща Европа? Забележете, по старо споразумение. Не говорим, че това е разменна монета за Шенген. Говорим, че това е Дъблинско споразумение. Различно от това за Шенген. Вие не сте прав. Това е Дъблинското споразумение, но в решението на Съвета на Европейския съюз по отношение на присъединяването ни към Шенген има един протокол, в който е записано, че е срещу Шенген по въздух и вода. България се задължава да приема обратно мигранти, които първо са минали през българска граница, без ограничение в броя. Пише буквално в документа. Без ограничение в броя и предимно от Сирия и Афганистан, цитирам документ. Така че двете неща са вързани. Приемането ни в Шенген по въздух и вода беше отстъпление от страна на правителството спрямо българския национален интерес. България изпълнила всичко за приемането ни пълноправно в Шенген. И въпреки това демонстрираха ни, че България е втора ръка държава, българския народ е второстепенен европейски народ, с което ние категорично не сме съгласни. Освен това нямаме и ползи, защото огромният оборот по Шенген е по сухопътна граница. 97% от стокообмен, икономика, приходи е по сухопътна граница. Значи ние бяхме лишени от това, само по въздух и вода, абсолютно незаслужено, защото сме изпълнили условията. И срещу това, единствено към България има такова условие, и Румъния сигурно, за Шенген да приемаме обратно бежанци. Нито една друга държава не е била подложена на такова условие, на такова унизително положение. Просто се провалиха тотално в този приоритет, за съжаление. А връщаните сега мигранти от Европа, по силата на това споразумение, да кажем, в какъв контрол са те? Къде се разселват? В цялата страна ли са? Къде остават те? Нямаме представа за това. И вчера питахме, например, тези шестимата престъпници, защото самото заглавие е такова. Депортиране на престъпници в България. Къде са? Не получихме отговор. Вероятно в лагерите за бежанци. Но продължаваме да задаваме въпроси. Госпожо Нинова, какво се крие зад формулировката двустранно споразумение в сферата на сигурността? Такова каквото, може би, ще подпише България с Украина. О, не дай Боже. Не дайте след сега. Срещата на господин Тагарев в Париж. Дано да не подписваме. И ние ще положим всички усилия да това да не се случи. Това означава, че всяка държава членка на Европейския съюз и НАТО може да подпише двустранен договор с Украина. Тоест не Европейския съюз като цяло и не НАТО като блок да влезе в тази война, а всяка държава по-отделно с Украина. Ама вече и Франция и Германия подписаха. Те вече имат с Украина споразумения. Ако това е в името на сигурността, защо и България да няма споразумение с Украина? Защото това означава изпращане на войници в Украина. Ние категорично сме против български войски да бъдат изпращани в Украина. Това да е ясно, още от първия ден сме го заявили. Защото това означава пряко включване на България във войната, което означава тежки последици за нашата страна. Защо още се съмнявате, че това ще се случи, след като на много висок тон онзи и вчера и ония ден академик Денков каза, няма да има български войски в Украина? Те толкова неща казаха, че няма. И след това направиха точно обратното, че просто им нямаме грам доверие. Казаха ли, че няма да се събират с ГЕРБ и ДПС? Че ще ги чегъртат, че ще се борят с мафията, че ще направят съдебна реформа. Каква съдебна реформа? Ако сигурно ще поговорим и за това. Каква е съдебната им реформа? И го направиха. Казаха ли, че няма да изнасят ракети? А хайде да не цитирам. А не виждате ли доказателства в обратна посока, след като и Борисов и Пеевски атакуват Тагарев и казват, ми той нищо не праща за Украина? Не виждате ли доказателства, че нашата помощ е само на хартия? Може би. По отношение на двустранното споразумение виждаме доказателства в думите на премиера, който каза, ще обсъдим в България подписване на двустранно споразумение. А иначе, що се отнася до другото, в петък изнесохме и тези данни, че доклада в парламента, който е внесен в секретно деловодство за това какво сме изпратили на Украина и какво предстои, не е разпределен, не сме допуснати председателите на опозиционните групи да го четем дори. Ние не можем да го коментираме след това, но поне да имаме информация. Ми депутатите от опозиционните групи, защо да не могат да го прочитат? Защо ни ограничават законовото право на информация? Това не буди ли съмнение? Значи, лидерите на сглобката са допуснати до доклада,
А лидерите на опозицията не. Като всички имаме равните права на народни представители до класифицирана информация. Ей, затова им нямаме доверие, господин Любен. Госпожо Нинова, през седмицата разследващия журналист Христо Грозев обяви, че има корупция, уличи нашата държава в корупция, но не каква да е корупция, а свързана с износа на оръжие за Украина. И забележете, не кога да е, а във времето, в което вие бяхте вицепремиер и министър на икономиката. Сега, първо, как вие станахте мишена на този упрек и за каква корупция, всъщност, по-важният въпрос, става дума? Нямам никаква представа за какво говори Грозев. Нито има фирми на БСП, свързани с това. Но сигурно съм мишена на много хора. По много поводи съм така тръмва в петата на много хора, чието интереси съм засегнала. Но, вижте тук за какво става дума. Притопля се една стара манджа от няколко години, което още веднъж ми дава аргумент да мисля, че наближават избори 2-1. Винаги преди избори се изважда нещо такова пикантно, шуми се, анализатори, телевизии, говорят, питат. Минат изборите, нещо да сте чули, от преди 2 години се върти тая дъвка. Да видяхте документ, доказателство, товарителница, дюзер сърч, нещо. Ако се изнася оръжие, то не може по въздуха, е така, без документ, без нищо. Някой за тия години извади ли нещо? Някой доказа ли нещо? Излизат и си говорят. Ето така, станало, еди си какво. Разбира се, за това има обяснение. Води се една организирана, добре финансирана, добре подредена пропагандна война срещу БСП по всички линии. И се питаме защо. Защото БСП сме единствените, които отказахме да влизаме в сглобките им, зад кулисията им, държим се абсолютно твърдо и последователно, въпреки всичко, на което ни подложих. И постоянно върху нас се излива тази платена пропаганда. И обикновено преди избори. Защо? За да омаловажат ролята на БСП, за да ни очернат в очите на хората, за да ни свалят резултата, за да кажат после БСП загива, БСП изчезва и така нататък, за да няма алтернатива на всичко това, което се случва в държавата. Това е целта на подобни притоплени манджи, без никакви доказателства, без никакви аргументи. Новото условие, за да продължи да работи с глобката, е промени в антикорупционната комисия. Старт на разбирателство за антикорупционната комисия, която беше лансирана от Продължаваме промяната във вчерашния ден. Защо смятате, госпожо Нинова, че конституционните промени, свързани тъкмо в тази тема, антикорупцията и конституционната реформа, конституционните промени, съдебната система и правосъдието също така, продължават да работят за паралелно правосъдие. Защо, с какви аргументи смятате, че има паралелно правосъдие? Нали беше направена тъкмо конституционната промяна заради това да няма паралелно правосъдие? Конституционната промяна беше направена, за да се овладее прокуратурата. Защото ключовия орган, Висшия съдебен съвет, прокурорската квота във Висшия съдебен съвет, в заложената промяна ще се избира от политическото мнозинство в парламента. Битката в момента е не за справедливост, не за по-добра съдебна система, а за това кой ще овладее сега и в момента. Кой да назначи главния прокурор? Да, кой ще овладее уж през съдебна реформа, съдебната система. Кой да назначи главния прокурор? Чия да е квотата в ВСС? Кой да оглави инспектората, който контролира всички, нали, по веригата в съдебната система? И тази мерзост, която излиза всеки ден, и тая пошлост, джуджета, чекмеджета, какво беше, нотариуси, клубове. А понякога, като ги гледам тези новини, имам чувство, че гледам филма Кръстника на живо. Дори до там са се идентифицирали с мафията, че се наричат семейство. Тези в нашата съдебна система, нали, чухте, казвали, ние сме от семейството и така нататък. Нали, знаете на италиански мафията как се определя? La nostra familia. Едното семейство срещу другото. Фамилия Корлеоне срещу фамилия Джановезе, примерно. Сега тук семейството на Пепи Еврото и 8-те джуджета срещу семейството на нотариуса и СС клубовете. Просто мафия враснала дълбоко в съдебната система. Но това, което мнозинството прави, не е борба с тая мафия. Това е борба на кланове, на лобита и на групи, политически и икономически, кой сега да надделе
уж залъгвайки хората, че правят съдебна реформа, която ще бъде в тяхна полза. Ето това се случва в момента. Ще проистече ли нещо от комисията за Мартин Божанов, нотариуса? Какво ще разобличи тази комисия? Не мисля, че ще проистече. Ще се вадят информации, ще се разпитват хора, ще се хвърлят, както ви казах, тия групировки един друг. Не мисля, че от това ще излезе нещо. Има истинско решение. Няма смелост обаче. Има истинско решение. То е институционално, законово и иска характери, иска смелост. То е следното. Прокурор може да се самосезира от всичко това, което излиза в публичното пространство. Просто си мечтая да се намерят 5-6 такива прокурори. Да се самосезират. Да започнат истинско разследване, да им стига характера и смелостта, да стигнат до край. Това е изход. Прокуратурата трябва да свърши тая работа. Парламентарна комисия няма да я свърши. Това ще бъде само дъвка и заливане с нови и нови ужасяващи факти за това колко дълбоко е проникнала мафията в съдебната система. И естествено най-важното, тези прокурори, ако се осмелят и има такива, да извадат политиците. Няма начин зад това нещо да не стоят политици. През всичките години от всякакви партии, които и да са, вадете ги на показ и да отиват в затвора тези, които са били консилерито на това, нали, които са поддържали цялата тази система. То това ли е в крайна сметка големия страх, госпожо Нинова? Кой ще овладее прокуратурата, кой ще овладее антикорупционната комисия, кой въобще ще овладее съдебната власт? Страха от саморазправа, защото утре някой ще бъде арестуван. Това е големия страх, но не бива да е от саморазправа, а от истинско правосъдие, възмездие и справедливост за онези, които през всичките тези години са крали и мамили българския народ. Това е. Защо ви трябва... Например, да. Преди, не знам вече колко години, няколко пъти пишем писма до тогавашния и прокурора, след това и стана и главен прокурор, Иван Гешев. Той каза в една пресконференция: има политици, които са взимали пари с чували от КТБ. Мисля, че 3 или 4 пъти му пише писма. От трибуната на парламента още тогава го призова Гешев. Извадете списъка на политиците с чувалите. Не го ли направите това, нищо няма да се промени. Ще се смени един съдия с друг, ще си подаде оставката един с друг, който е изпълнителя, но главата на октопода, ако остане, няма никакъв изход от тази ситуация. Защо ви трябва, да погледнем малко на финала процесите в БСП, защо ви трябва нов фронт, нов конфликт с градската организация в София? Всички казват, ето Нинова наказва БСП София, като ги вкарва в изборен цикъл. Сами да се избират, сами да се отчитат. Ами заради всичко това, което ви говорих досега. Тази част от разговора ни е част от големия, който водехме през цялото време. За морала в политиката, за чистотата и достоинството в политиката. Като кажеш нещо на хората, които те подкрепят, да го изпълниш, а не преди избори ще изчегърта медици, кой след избори да се целуваш с него. Това е големия въпрос за Софийската организация. През цялата кампания ние се борехме за това да се разгради модела Борисов, Фандъкова, ГЕРБ в Столична община. И след избори тези наши представители там върнаха този модел. Гласуваха с този модел комисии. Стигнаха до абсурда да дадат с нашите гласове комисия за борба с корупцията на ГЕРБ. Вие представите ли си как ГЕРБ и Антон Хекимян ще борят корупцията на Фандъкова и Борисов в Столична община? И това е отстъпление от всякакъв морал, обещания към избирателите. Това е разочарование. После ще се питаме защо не вярват на БСП. След това, може ли да водиш дело? Да искаш да осъдиш опонента си, който е спечелил? Твърдиш, че той е нелегитимен. ППДБ. Води дело градската организация. И отиваш в съда, караш се, вадиш аргументи. Сутринта е делото. След обяд отиваш в общината, прегръщаш се с тия, с които си караш в съда, дигаш ръка и им избираш председател на общинския съвет. При това тезата трябваше да отпушим Столичния общински съвет да работи заради софиянци е дълбоко манипулативна. За да тръгне съвета, трябва 31 гласа. ПП и ДБ и ГЕРБ гласуваха, имаха 40. Защо нашите представители дадат тия гласове? Сега, тук е големия въпрос. За 4 комисии. Ако съзирате политическо брокерство, ако съзирате, че някой цепи, взима, преговаря, нали, това е големия въпрос за морала.
политическите брокери. Точно така. Вие уличавате ли ги? Знаете ли кои са те? Не знам конкретно кои са, но знам, че е имало такива разговори, че това представлява политическа търговия на гърба на БСП. А ние 10 години се борим срещу това. За чист образ на БСП, за морал в политиката и за политическо достоинство. Ето защо не можем да го допуснем това. Друг, още един въпрос има, който е, може да ви струва по-мало важен, но е важен и за политиката, и за живота изобщо. За партиите, за всеки един организъм. Има устав, има структура. Казано е в този устав. Националния съвет, върховния орган взима решение и другите надолу изпълняват и с тези решения. Ела в Националния съвет, кажи, че си против, гласуват хората, приема се едно, трябва да го изпълняваш. Е, нашия върховен орган реши да не влиза до сглобка с ПП, ДБ и ГЕРБ в общината. И те го направиха. Какво да направи една смислена партия в този случай? И освен това, последно го казвам, защото виждам, че е тенденция. Корнелия Нинова това реши. Корнелия Нинова това реши. Опита да се съсредоточи огъня върху една персона. В партия, която е най-демократичната. Националния съвет дойдоха близо 100 човека. Обсъждахме 4 часа, гласувахме. И така правим всеки път. Тоест партията, която е най-демократична, има колективни органи, обсъждат политики, събират се, се бие и се удря първия, за да се внуши, че е лидерска партия, че съм диктатор и така нататък. Никой не пита, например, как така Борисов отиде и за един ден отряза главата на Софийската си организация. Никой не каза му, той е диктатор, не му функционира партия. Костадинов ги изгони за половин час. Депутати, общински съветници, всичко. Нито дума за това. Обаче атаката, седмици наред, упорито срещу БСП. Защото БСП трябва да се представи като нещо лошо. Това го връзвам с предишния ни разговор, че се води една организирана пропагандна кампания срещу партията. Защото е и неудобна. Защото им остана трън в петата. И защото ще бъде такава. Нали, желанието да превземеш БСП, за да я подчиниш, не им се случи. Няма да им се случи и желанието да убият БСП, за да не съществува политическото пространство. Това е обяснението на нещата. Участие на лидера на БСП Корнелия Нинова в студиото на Българската национална телевизия. Благодаря ви, госпожо Нинова.